Лайм портокал е сорт портокал, известен със своя сладък и мек вкус, и често се препоръчва за деца и хора с храносмилателни проблеми, тъй като е по-малко кисел. Ето някои от предимствата на лайм портокала. Богат на витамин С. Подобно на други сортове портокал, лайм портокалите са отличен източник на витамин С, който помага за укрепване на имунната система, борбата с свободните радикали и подобрява здравето на кожата. Подобрява храносмилането, тъй като е по-малко киселинно. Лайм портокалът е полезно смилаем и може да бъде добър вариант за хора с стомашни проблеми, като гастрит или рефлукс. Хидратация. Лайм портокалът се състои главно от вода, която помага да се поддържа тялото хидратирано. Източник на фибри. Фибрите, присъстващи в лайм портокалите, помагат при храносмилането и насърчават ситостта, което може да помогне при контрола на теглото. Ползи за кожата. Витамин С и други антиоксиданти, присъстващи в лайм портокалите, помагат за защита на кожата от увреждане, подобрявайки външния вид и здравето на кожата. Помага за здравето на сърдечно-съдовата система. Консумацията на лайм портокали може да помогне за намаляване на риска от сърдечни заболявания, тъй като съдържа хранителни вещества, които помагат за подобряване на кръвообращението и здравето на сърцето. Регулиране на кръвната захар. Фибрите в лимоновите портокали могат да помогнат за регулиране на нивата на кръвната захар, което е полезно за хора с диабет. Важно е да се консумират лимонови портокали в естествената им форма и да се избягват излишъците, особено когато се консумират сокове, които могат да съдържат голямо количество захар.